Здравейте! Днес нека да поговорим за двигателните качества и двигателните способности. За да може да развием определено двигателно качество или способност, ние трябва да сме запознати с неговия механизъм на енергоосигуряване, т.е. как функционира организма при съответното натоварване. Да кажем, ако поговорим за качеството на специфична бързина. Специфичната бързина, това са високоинтензивни и краткотрайни натоварвания, при които те са с изключително висока мощ и там се използват високоенергийните фосфатни съединения, като аденозин трифосфат и креатин фосфат и до известна степен гликогена, и то по-скоро анаеробната гликогенолиза, или това е разпадането на гликогена при отсъствие на кислород. Този тип натварвания засягат основно белите мускулни влакна, където те работят с по-висока, изключително доста по-висока мощ, отколкото червените мускулни влакна, тъй като белите мускулни влакна са богати на съкратителния белтък актин и миозин и са богати на именно тези енергийни съединения, като креатин фосфат и аденозин трифосфат. Само че разликата е, че тези съединения служат за краткотрайни, високоинтензивни натоварвания за определен кратък период от време и затова мощността на самата, или за да развием по-висока специфична бързина, ние трябва механизма на отработване на разпадане и ресинтез на аденозин трифосфат и креатин фосфат трябва да е силно и добре развит. Затова, за да разберете всичко това, просто ще разгледаме едно спринтово бягане на 100 метра. Ако обърнете внимание, в първите 50-60 метра имаме постоянно ускоряване на скоростта. След това в следващите около 60 до 75 метра ние имаме задържане на скоростта и в последните, да кажем 90 от 85 до 100 метра имаме намаляне на скоростта. И поради тая причина, за да развием това качество специфична бързина, ние трябва да наблегнем на механизмите на разпадане и ресинтез на аденозин трифосфат и креатин фосфат. За да научите повече и по-подробна информация, моля да ме потърсите и ако имате интерес, може да обсъдим други различни теми. Желая ви приятен ден!